Здравейте всички, които ни гледате за трети път. Да, за днес. И днес така в миналата да свърши последния епизод. И преди малко щупихме един дънжън. Сега мисля, че някъде тук има друг дънжън. Билето дънжън. Или просто някаква група ядосани паяци. Тук има анархия от скелети. Чуваме Ендърман. Аз не го чувам. Ами аз го чух как изгрухтя. Скелет е наблизо. Паяк! Горе има дънжън. Иди. Да, аз се отида. Нека да го направим като оригиналните хора. Как го правят оригиналните хора? Дълбички. Ама ние сме оригинални хора, бе. Само не снимаме на голям екран. Аре. Аз съм прав. Ако умра, винаги съм харесвал Майнкрафт. Какво? О. Разкарай се, бе! Гад такава. Няма ли да умреш? Yes. Она гад умря. Сашо! Видял го. Спойрете! Щупих го! Не си чупил дънжъна! Паяци! Мъж! Бия са! Какво правят? Аз умрях! Аз не съм умрял. Аз съм жив. Човек без броня! Само да си сложа бронята. Евгений. Да. Хубаво, че бях аз. Диамантите са ти още долу. Моите ли, бе? Да. Аз съм умрял, така че... Много гочно намерихме втори дънжън. Дале? Намерих още един! Аре, бе! Аз реших, че съм намерил още един дънжън. Намерих още един паяк. Добре, но те защо продължават да съскат? Не знам, има някъде другаде пак паяк. При тебе ще има толкова много паяжини. Тук продължава. Тесай. Така, хора, не знам дали ви е харесал дънжъна. Много нагорещен. Така. То дънжъна е много як. Клиповете ще бъдат забавни, които ги гледат. Защото сигурно ще им се смеят как го викам. Ти ли, бе? Сега пък зомби чувам. И аз го чуя. Ама твой компютър. Те много прекалиха тя. Зави надясно. Пак отгоре ти! Убих го от първия път. Сега там не знам дали има нещо. Някакво зло същество ще има там. На бас. Чакай! На мен къде ми е даймонд кирката, бе? Къде я знам? Аз нали ти казах, че не си взе всичко. Ами забрал съм я. Значи ти ще копаеш. Намерих чест. Чакай, не го чупи. Паяк ли имаш там? Къде е чест? Това е първоначалният чест, аз него го бях разгледал. Да. Айде, ела пак да търсим дънжъни. Това е третият дънжън, който сме чупили. Да. Щупихме първите два, когато не снимахме. Че са горе. Чакай малко. Не слизай долу, бе. Защо?
Аз паднах. Новаторска греш. Ела. Обратно за тебе. А кой бе? Брата на миризливите паяци. Аре бе, разкарай се! Същинска гата. Сега там ще има тъпите същества. Странно няма. Ще умра всеки момент. Имаме само 3 торча. Аз имам 19. Мислех, че си ми дал всичките. Пак чувам ендърман как грухти. Този път и аз го чух. Ето, Да, пак. чакай да се наям. О, намерих честия. Чакай, не го отваря. Какви неща има? Да. О, намерих още един чест. И намерил си вода. Той на къде е? Така. Искам аз да го отворя обаче. Арбе, ти ги отвори всичките. Аз нямам място, така че ще ги взема. Той и аз нямам място, ама... Ще взема омагиосаната книга. Аз имам една в себе си. Я да видя какво има. Да отворя. О, ще не мога да отворя, бе. Де да знам. Аз тук ще си оставя букуците. Сашо, що го щупи, бе? Нарочно. Да ми отидат букуците от тебе. Тъй ли? Ела да направим, върни се отзад да направим бука за буклук. Айде. Опа, аз чудов самата тук. Колко време още има? Още 7 минути. Мога да снимаме. Да. Златото ще го изхвърля. И аз го свърлих, който. Хвърляме релсите. Хвърлям ремъка. Не, дай ми го на мен. Хвърлях го вече. Аре, бе. Аз ще да пуша. Защо хвърлих всичко? Аз ще да пуша. На мен ми остана един стак камък. Обаче няма да се връщам. Ще на мен да запуша. Аз ще се кача там горе. Оф, и аз. Давай, ти... Аз... Я запуши. Чакай да видя кой има горе. Има дупка. Хоф, айде аз запушвам. Нищо няма. Няма такова. Последната ми факла. Колема долу, не знам. Я да я щупим, може да има тук нещо. Кой ти казах, сигурно ще има нещо. Не съм казвал, че няма да има. Така. О, Джон Зомби. Окей. Става ли да се абонираш за мене? Да се абонирам. Да се абонираш? Става ли? Благодаря. Мистериозна пая жена. Ана. Тя иска да ме изяде. Не, шегувам се. Сашо, ще играем ли евенти? Днеска има ли? Да, неделя е. О, да. Пишеш. Може да направя и 8 епизод. И утре може би ще снимам за това. Как се казваше? Слитхър.
Така. Освети. Чувам зли скелети. Сега ще освети, че ще се спаунат при нас. Виж, показват ни сайта на Хайдар Гейминг. Той също качва в YouTube. Той Хайдар тук ли е изобщо, бе? Какво? Сашо, не по мен, бе. Кремъка ще ме уби. Аз сега ще го видя дали е там. Дали е тук. Да, тук е, бе. Къде? Хайдар Гейминг е тук. Чакай, сега ще го питам. Ще го питаш. Дали снима? О, ето скелета, бе. Давай! Браво. Сега... Така седеше и тук. Той ли? Дай да търсим дънжани, бе. А той няма да има. Тук има някаква вода. О, тук не сме били, бе. Тук е същинска тъмница. А ти къде си, бе? Напред продължи. Тъмнината ли? Абе, ела. Чакай малко. Важно ли са за клещи? Клипа качува ли се? Новия ли? Предишния. Да, качи се. Сега. Значи няма нищо да се върне назад към водата. Добре. Чакай ме. Какво ще запуши? Къде? Някой. Осветявай. Само да изкарам бой в газа на слон. Ще взема малко дърво. Има етаж по-надолу, ама дай да гледаме това. Така. А по тия стълби нищо няма. Така. Тая кирка мисля да я хабя. Готово. Сашо, чакай ме. Свършиха торчовете. Тъй ли? Какво ще направиш ти? Нали имаме кол и пръчки от дървото? Да. Аз също ще се направя. 48. 32. Аз просто ще осветявам, за да не се спалват. Айде да слезем по стълбите надолу. Ама аз нямам кирка за долу, бе. О, аз не ме... Не бе, той има. Просто... Лава! Да видим как да я запуши. Чакай, аз тук ще... такова. Виж. Чакай, паза са. О, браво, успя. О, не си успял. Ама аз нищо не съм направил, паза са. Аз и вечер ще са от 7:30. Ето всяка вечер са. О, вие аз чупи камъка над мен. О, добре, чакай. Готово. Сега само да изчакам да се изтече. Айде бе мързелило лаво. Горя! Горя като някакъв лут. Ама вече не.